Здравейте, приятели! Днес поставяме началото на аудиозаписите на книгите на медиума Шико Шавиер. От много отдавна искам да споделя с вас всичко онова, което чета, и то по възможно най-достъпните начини. Знаем, че много хора са лишени от зрение, а други изпитват много големи трудности при четене, а немалко са и онези, които имат такова заето ежедневие и натоварено, че единственият начин е да слушат една информация, но не и да я четат. Първата такава книга ще бъде «Наш дом». Тя е първа от поредица от 11 книги за живота в духовния свят на духовния автор Андре Луис и нейното продължение вече също се превежда. Някои от вас са попадали на нейния електронен вариант, линк за който ще дам в описанието на видеото за всяка от 50-те глави на книгата. Ако желаете да я имате във вариант на книга или да я прочетете напред, нали, от главите, които ще качваме в YouTube, препоръчвам ви задължително да изслушате този запис до край, за да се запознаете както с предговорите на редакторите, издавали Наш дом 1943 година насам, така и предисловието, написано от Емануел, духовния водач на медиума Шико Шавиер, както и думите на духа Андре Луис, духовният автор, продиктовал книгата чрез процес, известен като психография. Първият предговор е от Карлос Бернардо, редактор от 2000 година. Вестите от отвъдното достигат до нас от незапомнени времена. Те ни учат, предупреждават ни и ни утешават. От библейския цар Саул, който се консултира с мъртвия пророк Самуил за управлението на Израел, до учениците в Галилея, посетени от учителя след разпятието, от Петър, освободен от затвора от ангел Господен, до гласовете, които ръководят Жана Дарк за спасението на Франция. Посланията за състоянието на човешкия дух след смъртта често остават скрити в тези вести. Тези новини от отвъдното, преведени на правилния език и според обичаите на тяхното време, ни говорят за небеса и адове, където се намират човешките същества и резултатите от техните действия. Това са повече или по-малко щастливи курорти, според духовното състояние на техните обитатели. В много случаите са покрити в поезия, както в Божествената комедия на Данте, или са скрити под символите на великите мистици. Дори наскоро, в едно време на науката на позитивизма, началото на 19 век, потокът на новини от отвъдното не спираше. Напротив, от 1848 година те нарастват все повече, намирайки едно разяснение в гигантския труд на Алан Кардек по анализа и съставянето на книга на духовете през 1857 година, който труд продължава в посмъртни творби от 1890 и е силно подкрепен с материалите и изследванията, публикувани в списанието на спиритизма Review Spirite 1858-59 година. Да се родиш, да умреш и да се преродиш отново и винаги да прогресираш. Такъв е законът, казва Алан Кардек и разкрива различните планове и нива на човешкото съществуване. Всеки един надарен със своята правилна цел в рамките на великото дело на еволюцията. Спиритизмът, наборът от учения, съдържащи се в творбите на Кардек, е организирал и разпространил обмена на новини сред въплатените и дезинкарнираните. Отваряме една скоба. Въплатени или още инкарнирани са термини за нас, човечеството във физическото тяло, духове инкарнирани в материята. Дезинкарнирани са всички духове, напуснали материята чрез процеса на смъртта. Бяха създадени групи в няколко страни. В бразилските земи обаче беше намерена благоприятна среда за добра медиумистична работа и практическо приложение на спиритистските постулати. Безера де Менезес, Кайбар Шотел, Еврипидес Берсануфо и много други енергично разпространиха добрата новина, че всъщност смърт не съществува. Че в този материален свят ние се намираме в едно временно учение, че възможностите за работа и усъвършенстване изобилстват в многото обиталища на нашия Отец. В един непрекъснато променящ се свят, в който материята е водеща, вътрешната вселена от човека остава неизвестна. Материализмът изглежда малко по малко триумфира над всички духовни завоевания, свеждайки до благочестиви митове всички религиозни вероисповедания. В този свят спиритизмът стои изправен, маршировайки напред за просветлението на хората. В точния момент, когато човек се е озовал далеч от Бога, един шедьовър му показва неговата върховна цел – моделирайки завинаги поведението на бъдещите поколения. Но Солар, или преведена като Наш дом в българската версия, се появява на Земята през 1943 година чрез медиумизма на Франциско Шавиер. Книгата ни разказва одисеята на един
наскоро умрял лекар, който се представя под псевдонима Андре Луис. Авторът разкрива едно духовно общество, една работна колония, разположена в близост до земната повърхност, където човек намира щастливите или тъжните резултати от едно действие, след като достига от другата страна на живота. Далеч от абстракции или чисто философската аргументация, Андре Луис говори за действителната реалност на несъвършените духове, все още живи, работещи и подготвящи се за следващите житейски борби. Наш дом е едно развиващо се общество, много подобно на земното. То показва много модели на бразилското общество по това време, прогнозирайки други, които възникват в следващите години. Използвайки едно сравнение, наш дом е един вид одухотворения град Рио де Жанейро, или по-точно Рио е един материален наш дом, доколкото множество от жителите му идват от тази духовна колония. Като оставим на страна бразилския аспект на колонията, наш дом е един универсален пример, където и да отива човешкият дух след смъртта, било то в една духовна колония, на една англоязична страна или един духовен град в Древна Индия, той винаги среща себе си, носейки своите победи или минали грешки, любими отношения или вътрешни врагове. С една дума, той отива на място, в което има силен афинитет. И тогава, навярно под различни обичаи или външност, духът намира една реалност много подобна на тази, разкрита от Андре Луис. Затова ние горещо препоръчваме на всички наши скъпи приятели да прочитат това произведение. Надяваме се също, че то може да затвърди сигурността на живота в отвъдното и в максимата «без милосърдие няма спасение», както това се случи с много бразилски събратия. Трябва да отбележим, че точно след издаването на тази книга, сякаш за подсилване на практическото учение на Безера де Менезес, Бразилия видя появата на много спиритистки групи, привързани към идеала за работа по социално и духовно подпомагане. По този начин спиритизмът се превърна в една от водещите мисловни школи на Бразилия. Благодарение на тази книга днес откриваме, че взаимопомощта се случва навсякъде, без значение колко малка е една спиритистка група. И едно пояснение. Безера де Менезес е бразилски лекар, военен, писател, журналист, политик и филантроп, и една от най-великите личности на спиритистската доктрина. В спиритистските кръгове той е по-познат като доктор Безера де Менезес и често го наричат бразилския кардек или лекаря на бедните. Накрая бихме искали да припомним едно от най-силните послания на тази книга. Работата се появява, когато работникът е готов. Нека бъдем в служба на нашите любими сестри и братя, за да отвори Бог залостените порти, поставяйки ни на точното място, където липсват необходимите ръце. Препратките към първия предговор ще поставим в статия в нашия сайт, описваща това видео. Там ще може да намерите тези цитати, тези споменати места от Библията, където в предговора са засегнати. За библейския цар Саул и пророка Самуил, за учениците в Галилея и за Петър, който е освободен от затвора от ангел Господен. И сега следва още един материал, много ценен за разбирането на тази книга и ролята на спиритизма въобще. Това е въведение към първото английско издание с автор Си Джей Хадат от 1986 година. През хода на историята, човекът постепенно и получава информация за отвъдното в съответствие със своята способност да я асимилира. По време на краткия си престой на Земята, човек обикновено е твърде зает в своите светски дела, за да може лесно да си представи едно невидимо ниво на живота. В този случай духовното му образование не можеше друго яче, освен да се движи с изключително бавни темпове от началото му преди векове. Откровения, засягащи един духовен свят, проникват в писанията на всички основни религии в различни степени. Тези откровения или поучения обаче бяха задължително ограничени по своя обхват и понякога предпазливо забулени в откъслични твърдения на алегоричен език. Интересно е да се отбележи, например, как този обучителен процес постепенно се развива в Стария Завет, като се започне с идеята за рая и продължава с препратки към ангели и духовни пратеници, а след това към колесници и огнени коне, последвани от идеята за един по-нисш свят или ада и много други подобни твърдения, предполагащи един трансцендентален свят. В Новия Завет са добавени малко по-подробни описания, като например състоянието на Лазар и богатия човек след смъртта, споменаването на Исус за множеството обиталища, за големите и малките в небесното царство и легионите на ангелите. Има подробности и в някои от писанията на апостолите, специално в посланията на апостол Павел и в Откровение.
По-значителна стъпка е направена чрез последното, където се описват пророческите сцени на онова, което изглежда един истински обитаван свят с конници, ангелски същества, град с 12 порти и чиста река на водата на живота. Механиката на възмездието и значението на нашите дела също са описани в Откровение. След библейския период се записват само спорадични описания на живота в отвъдното, а те понякога са разделени от векове. Някои от по-известните могат да се намерят в мохамеданските писания, в виденията на Данте и Света Тереза и в съчиненията на Емануел Сведенборг, Йохан Каспар Лаватер и Джозеф Смит. Изминалите векове очевидно били необходими на човечеството да размишлява, да анализира и да освои по-старите откровения. В средата на 19 век обаче този модел се променя и информационният процес започва да се ускорява. Тази промяна бе белязана специално от един световен бум на медиумизма с един изобилен поток от духовни послания и с кодификацията на авангардът на спиритистката доктрина във Франция. През последвалия век на човека стана достъпна повече информация за отвъдното, отколкото през всички минали векове взети заедно. Духовните комуникации винаги са предизвиквали и все още предизвикват вълнение. Те са били неразбрани и понякога с тях се е злоупотребявало. Но независимо от реакцията на човека към тях, те са тук с възвишена цел и носят ратификацията както на Стария, така и на Новия Завет. Излишно е да казвам, че към тези комуникации, за да бъдат конструктивни, трябва да се подхожда с едно отговорно и почтено отношение. Наш дом, несъмнено, е едно от най-забележителните произведения, допринасящи за това ново осъзнаване. То стои като още един знак, че се намираме в хода на една нова ера на трансцендентално познание и че ерата на забулените препратки към отвъдния живот изчезва. Освен това, той ни представя един духовен свят с един удивително реалистичен характер. Понякога сме склонни да се очудваме на привидно материалните аспекти на колонията на наш дом. След внимателно обмисляне обаче започваме да виждаме мъдростта на Божиите закони, които позволяват на духа постепенно приспособяване към един живот без по-грубото материално тяло. Многократно се потвърждава от надеждни послания, че етерните копия на физическия свят са често срещано събитие в следващата равнина на съществуване. Всъщност, приликите на двата свята понякога са толкова объркващи за онези скоро заминали си от земята, че духът ги възприема погрешно за материалния живот, често пренебрегвайки факта, че смъртта е настъпила и че е загубил физическото си тяло. Имайки предвид тези и други основни принципи на прехода, изложени в наш дом, ние започваме да мислим за едно бъдеще, което е в царството на природата, едно царство, еднакво управлявано от справедливи закони за причина и следствие. Околната среда, която Андрей Луис описва в тази книга, очевидно принадлежи към категорията на един етерен, напреднал тип земен живот, където духовете живеят, докато се подготвят за по-висши, по-непроницаеми светове или за завръщането им към друга опитност в плътта. В този момент обикновеният читател може да попита за Андрей Луис и връзката му с Франциско Кандидо Шавиер. В повечето медиумистични произведения участват най-малко два субекта – медиума и комуникиращата дезинкарнирана същност. В настоящия случай медиумът е Шико Шавиер, а духа автор е Андрей Луис, което е псевдоним, който духът е избрал, за да прикрие предишната си идентичност на Земята, по причини, обяснени другаде в книгата. Единствената налична информация за идентичността на този дух е, че той е бил един доста известен лекар, живял в началото на 19 век в Рио-де-Жанейро. Множеството опити, мотивирани от естественото човешко любопитство за по-нататъчното му идентифициране, доведоха до обикновени спекулации. Андрей Луис е предал на медиума Шико Шавиер главно чрез автоматично писане и други книги, които са толкова уместни и разкриващи, както е и наш дом, повечето от които са публикувани в Бразилия. Няколко книги от Андрей Луис и много от отделните му послания също са преведени на други езици. Франциско Кандидо Шавиер, или Шико Шавиер, както всички го познават, е медиум, на който цяла Бразилия се възхищава и обича и до ден днешен, 18 години след смъртта му. Неговите удивителни духовни дарби и големият литературен успех, близо 250 книги публикувани, на които Шико е дарил авторските права и които до този момент са продадени в близо 6 милиона копия, не повлияват върху неговата доброта и смирение. Скоро след навършване на 40 години на духовна и социална служба, Бразилия сякаш се събужда за усилията и всеотдайността на Шико. Тогава той е обявен за почетен гражданин на Обераба,
градът, в който е живял. Този официален жест е последван от много други градове в цяла Бразилия. Всичките го обявяват за свой почетен гражданин. Изявите му пред заседанията от интелектуалци в бразилските телевизионни мрежи, някои от които продължиха няколко часа, му спечелиха национално уважение заради мъдростта, с която той отговаряше под ръководството на духовния си водач на противоречивите въпроси, които му се поставяха. С голямо удовлетворение представяме на читателите и слушателите тази изключително значима книга. Уверени сме, че след размишление над нейното съдържание, нашите читатели и слушатели ще се съгласят с нас, че старата поговорка, че никой никога не се е връщал от ония свят, за да разкаже, е сериозно спорена от тази творба и че чрез нея се хвърля по-голяма светлина върху думите на учителя Исус: в думът на отца ми има много обиталища. Това беше края на въведението на Си.Джей Хадад и препратки към всичко, което той цитира от Библията, може да видите в статията от нашия сайт. Както думите на Исус за множеството обиталища, за легионите на ангелите, за пророческите сцени в Откровение, всички тези неща може да видите по стихове и цитати от Библията, как да си ги проверите, ако желаете. А сега следва едно послание, продиктувано в град Педро Леополдо на 3 октомври 1943 година от Емануел. Емануел е духовния водач на медиума Шико Шавиер. И това послание е озаглавено един нов приятел. В предговорите обикновено се представят автори, като се възхваляват техните добродетели или се спират подробно върху техните личности. Тук обаче ситуацията е друга. Няма социални записи за лекар на име Андре Луис. Често истинското разбиране и истинската любов идват при нас, скрити под мантията на анонимността. За да се поправи позорното минало в процеса на прераждането, старите имена са заличени и нови заемат местата им. Всичко, което се е случило, потъва във време на забрава, една благословие на божествената милост. По този начин е дръпната една завеса над предишния аз на Андре Луис. Поради това, ние не можем да представим един земен лекар и човешки писател, а вместо това представяме един нов приятел и брат във вечността. С цел да донесе своите ценни впечатления на земните си спътници, беше необходимо той да се откаже от всички условности, включително използването на името му. Той направи това, за да не наранява близките си, все още обвити в мъглата на илюзията. Той действа със същата щедрост, като един жетвар на царевица, който пази да не нарани онези, които урат в далечината и да не стъпче все още цъфтящите зелени полета. Ние осъзнаваме, че тази книга не е единствената по рода си. Други вече са описали условията на живот отвъд гроба. Въпреки това се радваме, че привлякохме към духовните си кръгове човек, който може да предаде разказ за собствените си преживявания. Той дава възможно най-много подробности, за да изясни законите, които царят над усилията на работливите духове, на доброжелателството в сфери, които са невидими и за човешките очи, макар и тясно свързани с планетата. Мнозина със сигурност ще се усмихнат, като четат определени пасажи в този разказ. Нека ви напомня обаче, че необикновеното винаги е предизвиквало изненада. Кой на Земята не си е усмихнал толерантно, след като е чул за авиацията, електричеството или радиото преди тяхното развитие, преди няколко десетилетия? Изненадата, недоумението и съмнението са обичайни за учениците, които все още не са преминали уроците си. Те са естествени и съвсем справедливи и все пак не бихме помислили да критикуваме гледната точка на ближния си, въпреки че може да не сме съгласни с него. Всеки читател сам трябва да анализира прочетеното. Тук ще се спрем на основната цел на тази творба. Спиритистката доктрина бързо увеличава броя на своите адепти. Хиляди хора се интересуват от нейната работа, методи и експерименти. И все пак изправен пред свят от новости, човекът не трябва да пренебрегва най-важната си цел – собственото си духовно израстване. Не е достатъчно да се изследват явленията, да се придържат устно към някаква доктрина, да се събират и подобряват статистиките, да се призовава съвестта на другите, да се печелят новопокръстени или обществено одобрение. Колкото и похвално всичко това може да е във физическия план. От съществено значение е да придобием знанието за нашия безкраен потенциал и да го използваме в служба на доброто. Човекът не е изоставен на земята. Той е Божие дете, занимаващо се с конструктивна работа, временно облечено в плът. Той е ученик в едно достойно училище, където трябва да се научи да се издига. Човешката борба е неговата възможност, неговия набор от инструменти и учебникът му. Обменът с невидимото е едно свещено движение, функциониращо за възстановяване на чистото християнство.
Нека никой не пренебрегва собствените си задължения на мястото, което заема по замисъла на Господ. Андре Луис идва да ни каже, уважаеми читателю, че най-голямата изненада на телесната смърт е, че ни поставя лице в лице със собствената ни съвест, където ние изграждаме нашия рай, оставаме в чистилище или се потапяме в адските бездни. Той ни напомня, че земята е нашата свещена школа, която никой не може да оскверни, без да узнае цената на тази ужасна грешка. Пазете неговите уроци в книгата на душата си. Те ни напомнят, че не е достатъчно човек да се вкопчи в човешкото си съществуване. Необходимо е да знаем как да използваме това съществуване достойно. Стъпките на един християнин, независимо от религиозната му принадлежност, трябва да се движат истински към Христос. За тази цел ние имаме голяма нужда от спиритизъм и спиритуализъм, но най-вече от духовност. Емануел. И накрая в нашето въвеждащо видео към книгата «Наш дом» следва да ви представим и духа на лекаря Андре Луис, чиято съдба ще ви разкрият следващите 50 глави на книгата. Това послание, което сега ще прочетете, е кулминацията на неговото духовно развитие за дадения описан период след физическата му смърт. Едно огромно постижение, имайки предвид живота, който е водил докато е бил на земята, начина му на мислене по това време и всички слабости на духа. Обръщам ви внимание, за да запомните и когато започнете да слушате различните глави от книгата, да се сещате за този Андре Луис, в който той ще се превърне до края на историята. И да запомните, че както той, при все всичките си човешки слабости и материалистично мислене, може да осъществи такава голяма промяна, така и всеки един човек на тази земя, както вие, мен и всички онези, които сега са скептични, атеисти и издигат материалното на пиедестал, всички ще бъдат поведени рано или късно от Божието провидение към своето просветление и осъзнаване и всички до един ще успеят. Бог никога не изоставя никоя душа, само на нас така ни изглежда, защото погледа ни не може да обхване нито миналите инкарнации, нито предстоящите, които дават невъобразим потенциал за развитие и прогрес на душите. Послание от Андре Луис. Животът никога не спира. Животът е преливащ източник, а смъртта е само неясен ефект от илюзиите. Голямата река следва своя собствен ход, преди да се присъедини към необятното море. По същия начин душата следва еднакво разнообразни маршрути и преминава през различни етапи, получавайки тук и там притоци на знанието, укрепвайки своята личност и усъвършенствайки своите качества, преди да стигне до океана на вечната мъдрост. Затварянето на нашите земни очи е толкова просто събитие. Отърсването от физическото тяло не разрешава основните проблеми на просветлението, точно както смяната на дрехите няма нищо общо с дълбоките въпроси на живота и съдбата. Ах, пътеки на душата, таинствени пътища на сърцето! Човек трябва да ги извърви в цялата им дължина, преди да се изправи пред върховното уравнение на вечния живот. За вас е съществено важно да изживеете всичките им конфликти и да ги опознаете напълно в дългия процес на духовно извисяване. Колко е детинско да си представяме, че самото спускане на завесата ще изясни трансценденталните въпроси на безкрайността. Един живот е само едно действие, едно тяло, една одежда, един век, един ден, една задача е една опитност, един триумф е едно постижение, една смърт, един дъх на обновление. Колко много животи, колко много тела, колко много векове, колко много задачи, колко много триумфи, колко много смърти все още са ни отредени и все още религиозните философии говорят за окончателни решения и неизменни ситуации. Уви, навсякъде намираме учени и следователи на учения, които са духовно неграмотни. Необходими са големи усилия на човека да влезе в училището на Евангелието и неговото приемане там почти винаги се осъществява по един странен начин. Той се оказва сам с учителя, преминавайки през един труден курс, изучавайки уроци в една невидима класна стая и посещавайки дълги лекции с неизказани думи. Затова е дълго, много дълго нашето тежко пътуване. Тук нашите скромни усилия могат да ви донесат само един кратък поглед върху тази основна истина. Говоря ви като анонимен приятел, в тази анонимност, която проистича от братската любов. По-голямата част от човечеството е като един крехък съд, който все още не може да държи цялата истина. Следователно, ние се ограничаваме тук да предаваме единствено дълбоката опитност в нейната колективна ценност. Няма да измъчваме никого с идеята за вечността. Нека съдовете първо да станат по-силни. Поради това, ние посвещаваме този кратък запис на нетърпеливите духове на нашите братя,
борещи се за духовното си издигане, които разбират, както и ние, че вятърът духа там, където пожелае. Цитат от Йоан 3:8. И сега, приятелю, нека моята благодарност да падне върху тази хартия и оттам да се издигне и да се слее в едно голямо мълчание на симпатия и благодарност. Привличането, признателността, любовта и радостта живеят в душата. Бъдете сигурни, че в дълбините на моята душа аз поддържам тези чувства към нас. Нека Господ да ни благослови. Андре Луис.